Здравейте, с новините по света и у нас. 3938 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 9949 PCR теста. Положителните проби са близо 40% от направените изследвания. 5629 души са в болница, от тях 313 в интензивни отделения. Излекуваните за последното денонощие са 944, починалите 117. Националният съвет за тристранно сътрудничество ще заседава онлайн днес. Предложението на Министерския съвет минималната работна заплата от 1 януари да стане 650 лева вместо 610 е една от темите на заседанието. Социалните партньори ще обсъдят и предложението за отпускане на помощ от 24 лева на ден за работещи в неплатен отпуск по време на кризата с коронавируса. Синдикатите са твърдо зад увеличението и настояват то да бъде по-голямо, докато работодателите смятат, че то не отразява спада на производството и икономическата криза. В Народното събрание предстои гласуване на ветото на президента върху текстовете, които определят като престъпление нерегламентирания превоз на пътници. Допълнението в наказателния кодекс беше гласувано в рамките на друг закон. И това е един от мотивите на президента да ги върне за преразглеждане. Липса на ясни критерии за разграничаване на нерегламентиран превоз и споделено пътуване също е посочено в мотивите за налагане на вето от страна на държавния глава. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат тази вечер във видеоконферентна връзка действията в отговор на пандемията от COVID-19 и кризата с многогодишния бюджет на Европейския съюз. Европейските лидери се разбраха на предишната си среща в края на октомври редовно да обсъждат координацията в борбата с пандемията, политиките за тестване и вакциниране. Очаква се да дискутират и другия важен за Европейския съюз въпрос в момента – ветото, което Унгария и Полша наложиха на 7-годишния бюджет на Европейския съюз и фонда за възстановяване заради обвързването на евросредствата с върховенството на закона. Унгарският премиер Виктор Орбан коментира в навечерието на днешната среща, че по този начин Европа ще изнудва страните, които се противопоставят на миграцията. Германският парламент прие законодателни промени, които засилват правомощията на правителството да въвежда ограничения по време на пандемията. Мярката позволява на федералните власти да въвеждат полицейски час, ограничения за броя хора, които могат да се събират, както и да затварят различни сфери на бизнеса при необходимост. Измененията бяха одобрени въпреки многохилядния протест в Берлин. Критици на действията на правителството обвиниха кабинета Меркел в злоупотреба с власт. Полицията използва сълзотворен газ и водни оръдия срещу демонстрантите. Мрачен рекорд в Съединените щати. Броят на жертвите на COVID-19 в страната надхвърли 250 000 души. По данни на университета Джонс Хопкинс, заразените от въд океана са 11 милиона и 500 хиляди. Както заразените, така и смъртните случаи са повече, отколкото в която и да е друга държава по света. Най-тежка остава ситуацията в Нью-Йорк, където местните власти обявиха, че затварят училищата. От дома ще трябва да останат близо 300 000 деца. Избраният за президент Джо Байден за пореден път призова администрацията на Доналд Тръмп да не бави процеса по предаване на властта, за да не застрашава човешки животи с забавянето на плана за борба с пандемията. Според експерти, до седмици е възможно двете американски ваксини срещу COVID-19 да влязат в употреба. Вчера от Pfizer съобщиха, че тяхната разработка е с 95% ефективност срещу вируса. Ураганът Йота продължава да нанася сериозни щети в Централна Америка. Най-мощната стихия, преминавала през региона тази година, е унищожила почти цялата инфраструктура в части от Колумбия. Броят на жертвите в Карибския басейн е близо 30. Йота е ураган от най-високата пета степен. Силата на ветровете достига 260 км в час.
А какво време ни очаква у нас, ще разберем сега от Влади Ковачев. Здравей, Влади! Добро утро! Все още са възможни превалявания в югоизточните райони в близките часове. След обяд обаче в по-голямата част от страната ще бъде сухо, а в Южна България ще има и повече слънце. В северна облачността ще остане предимно значителна, но да видим и подробностите. Здравейте! В близките часове на места в югоизточните райони от страната е възможно все още слабо да превалява, но след обяд валежите почти навсякъде ще спрат. Облачността в северна България обаче ще остане предимно значителна. Над южна ще има по-съществени разкъсвания на места и до предимно слънчево. Ще продължи да духа слаб в източните райони до умерен североизточен вятър, а максималните температури ще са между 7 и 14 градуса, в София около 10 градуса. Планините, главно в Родопите, сутринта ще има слаби валежи от дъжд, които след обяд ще спират. Облачността над масивите от югозападна България ще започне да се разкъсва и да намалява, на места и до предимно слънчево. Максималните температури в планинските курорти ще бъдат от минус 1 градус на Алеко, 2-3 градуса в Пампорово и Боровец, до около 8-10 градуса в Банско и Добринище. Ще духа умерен вятър от север-североизток. Валежи от дъжд на отделни места, придружени от грамотевици, ще има в южните райони на Балканите. Предимно слънчево, с сутрешни мъгли ще бъде в западните части от полуострова. Слънчево ще бъде също и на Пиренеите, както и на Апенините. Облачно и дъждовно ще бъде времето в прибалтийските страни, както и на Скандинавския полуостров, където ще има и валежи от сняг. Сняг ще продължи да вали и в Европейска Русия. У нас в петък в югозападна България облачността ще намалее. В останалата част от страната обаче ще остане предимно облачно. В събота на отделни места не са изключени слаби превалявания, но в неделя ще преобладава слънчево време. Температурите обаче ще продължат да се понижават, по-съществено минималните, които в повечето райони от страната ще бъдат под нулата. Със слънчево време ще започне новата седмица. Това е прогнозата за времето. Предаването продължава.